Здравейте хора, днес ще играем Bed Wars с една моя приятелка Райна. Райна, кажи здрасти на хората. Задара. И днес ще играем Bed Wars едно в едно и ще видим кой ще бие. Често, аз я бия, така да не често, а винаги. Но Днес сега... се пукал. Не се фукам, вярно е. Просто тя ревнува. И тя е много... Тя в момента е 15 левел или 16, не знам. Аз съм трети или четвърти. Айде, Рай, отиваме в Green Team. И всеки път я бия. Чакай, ти от кой левел си? Нормално, между другото. Ти от PlayStation си трети. Да, от iPad съм пети. Добре, айде, старт матч. Рая! Да. Да. Добре, хайде хора. Който е на моята страна да лайкне и който е на страната на Сами да се абонира. Значи, благодаря ти за многото абонати, Рая. Да. Имал си повече лайкове, сигурно. Не. Буквално най-лайкваното ми видео е с 3 лайка. Което? Бай Коби, едно видео. Хората май го знаят, които гледат. Не! Рай напукна. Толкова Не, твърдо. само не отивай да ми атакуваш бейса или ще те прибия. Взем си ледър армор. Да, в училище, да знае, нали знаеш какво стана? И за малко да отида в друга класа баница. Кога ти... ти си знаеш. Кога ти такова... И даже за малко да... Добре, няма да казвам. Това си е наша работа. Хора, знам какво си мислите. Не е това. Много добре знам какво си мислите. Добре, добре, хайде, да я спри. Ако ще се държим с това, защото аз организирах с уик в училище, който всички трябва да се държиме с. До края на седмицата и един от тях ще получи с бач, който не прави нищо. Не прави. Но да, с баджа можеш да прави много неща в кавички. Не, само едно. Да му. Това го броиме за това. Да правиш с ден. Сами ти какъв Great Hammer имаш? Айран. О, бро, I'm going to run. Ти имаш още луден. Аз ти вземах 4-те емералда, не ме съди. Аз си не ама смеха ми. О, добре, телепортинг, back to the fucking maze. Не успя да О, yes! И да, вече ще си взема Iron Great Hammer директно. Слагам си емералдите в че. И се почкам много бързо. На какво се почкаш? Армора и Great Hammer. Войнарска Рая. Какво става? Паднах с Iron Great Hammer и с 2 емералда. Да, аз имам 4. That means I'm a lot richer than you. And guess who's gonna die now? Are you going to break my fucking bed that I don't care that much about it? I bet you... Let me guess. Yes. I bet you $5 you care like your life with for that stupid bet.
Like, bro, this is my life. I'm going to marry you. Nah, just kidding. Какво каза? И добре, хора, това беше доказателство. Това беше доказателство, това, което си знаех през целия ни френдшип. Воля? Нищо. Ти каза, that's my whole life, I want to marry you. Не, аз казах I want to marry him. Тоест за Беда говорих. Беда. And yeah, I like someone else and it isn't who you're thinking. Да, знам. Шатай! И да, това беше хинт, че го харесва. Той е про. Cut the fucking seal up! Той даже е по-добре, даже е по-добър от мен. Сега. Тун. Where are you going? Where I have to go for To emeralds. break my bed? For emeralds. I am going to get some demons. Demons. Yes, I know it's funny. Yes, plus 8 diamonds. Семи, Сами, ти в центъра ли си между другото? Да? Имаш ли планове да се връщаш? Да. Абе, не чакам бейса ми, бе! Не чакам бейса ми! О, и добре, хора, аз такова храя. Ви казах. И да, хора, както виждате, когато Рая отиде в средата, аз винаги отивам да изчупа леглото и тя се изнервя. И после аз си го чупа, и после тя идва, почва да ме убива, обаче няма късмет и умира. И добре, хора, това беше за днес и чао до другия път.